Здравейте, аз съм Вероника от Human Design Journey, пътешествие с Human Design. Много ми е драго да на гости при мен да е Ана Валева. Здравей, Ани! Здравей, Вероника! Пред току-що се оказа, че до сега ние си говориме и аз не съм записвала, но не знам какви са тия грешки, всъщност знам. В момента преживявам 3-6 ми е Сатурновия. Здрасти, Ани, много се радвам, че си ми на гости. Много е хубаво и чудесно, че прие поканата ми, че откликна, защото за мен е много важно да те покажа именно теб на българските зрители. От една страна ти си лицето, което вероятно всички са виждали и те познават вече, които се занимават с Human Design или са били на някакви обучения. Но също така ти беше човека, който ми направи първия мини-анализ по имейл. Тогава се намирах в Холандия и така ме запали. После си направих вече, нали, анализа с така задълбочен анализ с сертифициран анализатор. Освен това срещнах и друг човек, който беше в дизайна. Ме въведе, но тези имейли аз и до сега си ги пазя. Те са ми много ценни и се връщам към тях от време на време. Много ти благодаря. Нямах... И тогава съм ти благодарила, но наживо никога не съм ти благодарила. Благодаря ти сега. Много ми е мило, като ми припомняш тази история. Че ме запали. Толкова резонирах това, което ми беше написала. Просто толкова ги препрочитах. И се гмурнах много директно. Много екстремно, дори бих казала. И може би заслуга. Беше ми написал в един имейл. И опитай се да не започваш ти разговор, ма дори не започвай разговор в магазина и наблюдавай, нали, какво ще се случи. Боже, аз така млъкнах след това нещо, че всички в Холандия се чудеха какво и станат. Момиче, нали, друг човек. Някои хора просто си помислиха, че нещо ми има, нали. Аз експерименти, даже толкова се бях гмурнала, че един път останах сама и такова напрежение имаше в гърлото ми, нали, от това млъкване. И като се разпях да излезе това чудо и така много екстремно се гмурнах. Това между другото не го препоръчвам на хората, но е така ми подейства ти и просто ме мутира, нали, в тази посока и после малко се поуспокоих. Вече си направих така подробен анализ. Но да, така беше. А ти как срещна дизайна? Кажи ни нещо за това. Имаш ли история? Human Design история. Като те чух да казваш за това екстремно гумуркане, си спомням как и моето беше едно такова екстремно гумуркане. На първо място, изобщо информацията за Human Design дойде от предишната ми половинка, който буквално дойде на връх рождения ми ден през 2009-та и ми с една графика ми казва: знаеш ли, тук има един страхотен нов подход, казва се Human Design, и има много цифри и дава страшно много информация, и да знаеш, твоите цифри са по-големи от моите цифри. И, визирайки профилите, защото той беше 5-1, аз 6-2. И за мен това прозвуча толкова непрофесионално и толкова повърхностно, че казва, нищо не искам да чувам за този метод, не искам да имам нищо общо с него, не ме занимава и повечето не съм чула и дума за това. И обаче естествено това заседна в мен, защото Human Design някак си имаше нещо толкова причудливо в тая графика. И около седмица по-късно получих един имейл от Веско Михайлов, който казваше, че ще се състои за едно от първите въвеждащи обучения с Патрик, и се озовах на този курс. И всъщност за мен това беше едно едновременно много обезпокояващо преживяване и от друга страна някакси следно ме рестартира. Обезпокояващо беше, защото през първата част на семинара слушах за целия си неаз и за всички начини, в които съм била против себе си. Ми беше ужасно, ужасно некомфортно. До степен такава, че в една от почивките отидох при Патрик и го попитах дали не ми е сбъркал графиката. Оказа се, че не я е сбъркал, разбира се. Беше си съвсем моята графика. Просто това, което виждах, бяха сенчестите страни от нея. И това, което вече сложи капака на тенджерата, беше, че се прибрах вкъщи и слушах едно аудио на Ра, което те описваше 6-2 и процеса на 6-2 и преминаването през тези три етапа.
Тогава бях буквално, наближавах Сатурновия си възврат и за мен беше много, от една страна, успокояващо да видя, че някой може да разбере този процес и може да ми го опише обратно, и от друга страна малко тряскащо, нали, че всъщност е възможно да бъде описан този процес някой, който въобще не познава и не знае, че, че с мен се случват тези неща. Добре, а засегна темата за 6-2 и аз директно те питам, понеже ти си профил 6-2 и може би някои от зрителите ни не са запознати. Ай, кой по-подходящ човек от теб да обясни какво представлява 6-2? И аз ще покажа и твоята карта. Ето това си ти, нали така? Не бъркам нещо. Съвсем аз. Да, профила е най-лесният начин, по който човек може да си го представи. Са тези цифрички, които стоят наклонената черта. За всички хора, които за първи път виждат графиката си, това ще бъдат цифричките с наклонена черта. И всъщност профила буквално ни дава нашата роля. Всъщност 6-2 е един от тези профили, които имат живот, който е разделен на три части. И 6-2 е един от тези профили, които трябва да минат през цял един процес, за да могат да започнат да изпълняват своето предназначение или да изпълняват ролята, такава фато е. И този процес е свързан с това да се превърнеш от някой, който има минава през много проби и грешки, през много експериментиране, през много негативен опит. След това преминава през една фаза, в която започва да добива обективност и да уравновесява везните, като вижда и позитивната страна на нещата, докато изгражда в себе си качества като неутралност, способността да останеш безпристрастен, да бъдеш един вид наблюдател на това, което се случва в живота, без да се въвличаш в него, за да можеш постепенно, минавайки през този процес, да се превърнеш в някой, който да е ролеви модел, но да е ролеви модел на себе си, т.е. да бъде автентичен, да бъде някой, който е такъв какъвто е, както в личното си пространство, така и в света, без да го грижа да гледа. И всъщност би могъл да има най-силно въздействие точно с тая автентичност след 50. 6-2 в моя живот специално имат интересна функция, близки приятели 6-2. Съпругът ми е 6-2, въобще не са случайни тези неща и моя процес 6-2, знам. Това са със сигурност моите съюзници. Аз знам кои са и съм ги срещнала наистина преди 30-та си годишнина също. Ти си във втората част от живота си всъщност. Как го изживяваш това? Как се вече съзнателно си била за това? Как се случват нещата? Имаш ли някаква конкретна разлика? Усети ли от това да си въвлечена и да се качиш на покрива? Да. Всъщност разликата е драматична. Буквално понякога си мисля за първия етап, за първите 30 и ми се струва все едно не са мои. Все едно са това историята на някакъв друг човек, която все едно съм я чела някъде или съм гледала на филм и не е моята история. Всъщност, преди 30 бих се описала като някой, който бил много по-склонен да рискува, да пробва разни неща, да се въвлича в безумни истории, да бъде много по-приключенски ориентиран. И някакси този преход, който настъпи около 30, беше много постепенен, много плавен. Може би последните 2 години започвам да го усещам, като все едно се стабилизира. И всъщност стана едно постепенно оттегляне. И много неща, за които съм имала хъс, енергия, апетит да ги правя преди 30, изведнъж ми станаха... Аз много добре знам какво ще се случи. Въобще не искам да се въвличам в това нещо. Мога да предскажа какви ще бъдат неприятностите, които ще имам в резултат на това. И от една страна, една част от мене се чувства малко... Все едно е помадряла, все едно е станала... Вече не си спестява някои неприятности, обаче друга част не е много тъжна, защото си казва, добре, къде отиде приключението, къде отиде тая новост и това хвърляне в неща, просто за да разбереш, че не работят. Така че по някакъв начин той е междинен период. Виждам го и като ценен, защото някакси уравновесяващ, обаче от друга страна малко обеднял.
Е, добре, то ти винаги можеш да решиш да се хвърлиш в нещо, а стига да срещнеш нещо, Предизвестени. което... Абсолютно. Това, което е коректно за мен, така Супер! е. Добре, а казваме ето думата коректно. Това е, може би, се въвежда един нов термин от Human Design. Какво е коректно? Какво е да си коректен? Да бъдеш коректен, всъщност аз винаги съм се изненадвала защо, как е станало така, че Рай е избрал точно тая дума, която е едновременно много тежка, много задължаваща и сякаш много морализираща. Аз самия той никога не е бил човек, който посочва, че нещата са добри или лоши, или каквото и да било. И някакси този парадокс за мен винаги е бил много интересен. Да всъщност, коректен означава да бъдеш верен на себе си, най-просто казано. Тоест, коректното действие за всеки един от нас е свързано с това да бъдем в съгласие с дизайна си, да бъдем в унисон с себе си и да можем да правим онези неща, които по-скоро ни позволяват да бъдем автентични, неподправени, да подхранваме себе си, вместо да се смаляваме и да се свиваме, правейки нещата, които са, примерно, социално приемливи, желателни, препоръчителни, задължителни. В този смисъл аз си превеждам коректността точно като едно зачитане на себе си и подхранване на себе си. Вярност. Много красиво казано. Хората, които сега навлизат в дизайна, кое според теб е най-ценното за тях, кое би им дала като съвет, какво да направят, да се запишат на курс ли или нищо да не правят? На първо място бих им. Всъщност ще кажа това, което казвам на всички хора, с които правя анализи, с които под някаква форма работя. Аз винаги им казвам, че Human Design може да им даде две най-ценни неща: стратегията и авторитета. Защото всъщност да познават типа си и да могат да се движат през света, следвайки стратегията на типа, е изключително облегчаващо, защото им позволява да бъдат на едно много базисно ниво в съгласие с себе си. И второто нещо е да си уважават своя механизъм за взимане на решения, така че да бъдат авторитети за себе си, което пък им дава свободата да могат да избират съгласно това усещане за вярна посока, което вече имат като вграден механизъм. Някои хора все пак нямат вътрешен авторитет, но все пак имат някакъв механизъм, чрез който да вземат решения. И в този смисъл това са, може би, най-важните неща. После дали ще се отзоват на курс, дали ще си купят книга. Това са неща, които ми се струват второстепенни, защото те са в резултат на това, че човек си е следвал стратегията и авторитета. Примерно, може някой да попадне на Human Design и просто да се докосне до някои съвсем основни неща за дизайна си и това да му е предостатъчно, за да преобърне живота си. А някой друг да усети, че откликва или пък се чувства поканен да влезе във всеки следващ и следващ курс и да се задълбочи като един познавач на дизайна също така. Да, Боже, като ти слушам гласа и се замислих, че всъщност ти си гласът на Human Design България. Този глас е във всичките ми записи на всичките курсове, които прекарвала и особено в началото, после някакси гули се появи, но Ани, и е много просто, този глас е толкова увличащ и благодаря ти, че толкова години си посветила на дизайн. Между другото, като обръщаш внимание на гласа, това беше една от първите промени, които физически забелязах в себе си, когато попаднах в Human Design. Всъщност, когато започнах да експериментирам, и аз като тебе спрях да говоря много, защото и моето недефинирано гърло се беше изтощило като дългогодишно употребена шкурка, т.е. вече нямаше никакъв ефект от говора. И беше само шум. И всъщност аз също спрях да се обаждам, спрях да заговарям хората. И промяната за мен стана осезаема с това, че се промени звучанието на гласа ми. Буквално до степен такава, че ако се чуя как съм говорила преди, може би бих била малко изненадана от звучанието на самия глас. Какъв стана гласът ти, чисто физически различен? По-малко писклив, по-малко, защото да, първата част може би от това, че съм била винаги тревожна, винаги напрегната, винаги бил в високите регистри. И някак си, все едно някой малко ме е стиснал за гушата и има едно напрежение в този глас. И всъщност, може би от това, че изведнъж, всъщност не изведнъж, а по-скоро постепенно за мен е спадна това
изискване постоянно да пълня тишината с излишни думи, мисля, че оттам дойде и това спокойствие да самия глас да се отпусне. Все едно, като че си се заземила по някакъв начин, центрирала. Центрирала, определено. Супер. А ти експериментираш ли все още с дизайна? Това експеримент ли е? Въобще как би описала human design, например, на някой, който никога не е чувал за това, да кажем? Всъщност, вече на този етап мисля, че не е просто експеримент, ами то си е стил на живот. Защото те са няколко прости правила, които когато ги научиш, не можеш да ги отучиш. В смисъл, става начина, по който просто се правят нещата. Но първоначално е експеримент, защото самата система, все пак базирайки се на това мистично откровение, човек много трудно и би било всъщност много неразумно да я приеме на вяра. И трябва да има опцията просто да тества, да пробва и да види дали работи за него, дали може да следва тези простички правила за него самия, дали има достатъчно търпение да види какво те ще му донесат. И в този смисъл да си потвърди сам на себе си, че да, това работи за мене. Това наистина ми носи повече спокойствие, повече равновесие, повече по-хармонични, по-чисти отношения, повече искреност, да речем, във взаимодействията. Но това човек трябва да натрупа като преживяване. Иначе като интелектуална игра, human design е толкова увлекателен, че има много хора, които просто се остават в интелектуалната игра без никога да го прилагат в живота си, да го прилагат много рядко и много малко. Та в този смисъл бих казала, че първоначално е експеримент, а после става стил на живот. И ако трябва в началото да кажа на някой какво може да му даде human design, бих му казала, че може да му даде повече спокойствие. Независимо какъв му е дизайн, защото да бъдеш по-свързан със себе си, всъщност прави нещата по-лесни. Да. Да, точно така. Аз обратната връзка, която получих така от близките ми приятели, като се захванах с дизайна, беше точно това, че като че ли си съм се поуспокоила и най-вече не им се сърдя толкова. Което за един недефиниран слънчев сплит е много важна обратна връзка. И така засягаме темата всъщност за недефинирания слънчев сплит. Ти имаш, мисля, напълно отворен ли е? Има някои активации тук там. Ага, 22 и 49. А, в същите като при мене. Какво ще ни кажеш? Защото за мен, честно казано, това беше първото. После егото, обаче, това с емоционалния център беше, вау, това не съм аз! Това не съм аз! Това не може да бъде, нали? Много облегчаващо. Да, хем сюрпризиращо, хем облегчаващо, да. Да. Всъщност за мен слънчевия сплит и до ден днешен си е най-голямото училище. Първо заради това, че към него сочат всички, не само, че имам активации от него, но и към него гледат доста портали. И реално много транзити го активират отново и отново, почти в голяма част от ежедневието, така се оказва, че е активиран. А много хора го активират. И всъщност за мен емоциите някакво са били много страшни. В смисъла на това, че изглеждаха големи, необтекаеми, мисля нещо, което не мога да го обхвана, особено ако са в тъмната гама. И ако някой, да речем, много неутешим, би се трудваше много страшно. И също така имам чувството, че съм била абсолютно невежа за собственото си преживяване за моите емоции. Какво аз чувствам, какво се случва в мене. И този слънчев сплит всъщност беше, може би, първото нещо, което ми хвана окото в преживяванията ми, защото можех да видя как се увличам от разни избухвания в емоциите, колко дълго, примерно, мога да държа една емоция неизказана и след това тя да изригне като някакъв вулкан, който залива всички, включително и невинни жертви, заради 49. И по някакъв начин за мен това беше едно началото на едно много дълго пътешествие, което и до ден днешен, както казах, продължава. Както го изследвам като преживявания, какво случва, когато емоцията оживее или ме зарази, и също така да го изследвам чисто научно. Всъщност това ми стана любимата научна тема за изследване, както от терапевтична гледна точка, така и от нюросайенс гледна точка, просто да знам какво случва в телата ни, когато което всъщност ние го преживяваме и го наричаме като емоция. Така че това си е моето най-голямо училище. Другото, разбира се, е егото, но там е просто много по-различно.
Да, то всъщност има и това се разглежда, ако не се лъжа, в БГ5, че всъщност кои центрове най-много влияят, и мисля, че точно се започваше с егото, и след това е май емоционалният център. Ти си интуитивен генератор, родена на кръста на как е separation, раздяла ли е, как се нарича? Отделянето, но и Отделяне. раздяла също ще бъде вярно. Да, това с кръстовете е много любопитно на хората. И специално мисля, че ти си единствения човек, който съм срещала аз лично с този кръст. Би ли казала 2-3 думи какво значи това? И въобще какво значат кръстовете? Аз обичам да си представя инкарнационния кръст като все едно името на пиесата, в която играем. Ако профила е ролята, която играем, костюма, с който сме се появили на сцената, то все едно инкарнационния кръст е името на тая пиеса. Какво ще пише на афиша, когато някой влиза в театралната зала, за да ни гледа. И всъщност инкарнационния кръст, някои хора обичат да си го представят все едно нашата мисия и все едно как се осъществява, но за мен е някакси по-широк мотив, все едно малко по-архетипен мотив. И за мен този кръст на раздялата всъщност е бил свързан с отделянето, откъсването. От една страна отделянето да бъда отделена като индивидуален човек, защото целият ми дизайн е изцяло индивидуален. И за мен винаги е била тая дилема как да участвам в света и как да си запазя индивидуалността, т.е. как да бъда аутсайдер в света. И то аутсайдер, който има принос, има някакво участие в този свят, не е някой, който живее в периферията. И от друга страна, по отношение на отделянето, за мен е то свързано дълбоко с опита, защото всяко едно преживяване, всеки един, там се намира Слънцето, 35-я портал, портала на прогреса е свързан с това да бъдеш опитен в нещо. И всъщност, с всяко едно ново преживяване, усещам, че това е нещо, което ме диференцира и различава, и всъщност това е друга форма на отделяне. Все едно, ние всички сме изключително конкретизирани от опита, който сме имали. И реално, моето преживяване е, че това, че имам някакъв много отделен, много специфичен опит, е нещо, което също така ме обособява. И накрая, всъщност, темата за раздялата за мен е свързана с преходността на нещата, с това, че всяко едно нещо си има край. Независимо дали искам или не искам, и нали, това е края, може да бъде края на една връзка. Може да е края на едно партньорство, примерно професионално, края на един проект, края на живота. И всъщност една от постоянно присъстващите теми в моя живот е как да приемам това, че нещата свършват, как да приемам това, че съществата умират и изчезват и да мога да бъда окей с това, че този преживелищен процес е приключил. Много резонирам с това, което казваш. Аз нося канала на циклите и това с началото, средата и края особено може да бъде много болезнено. Но краят идва, за да даде път на ново начало. Да. Всеки край. Евентуално, ако Именно. не зациклим, а продължим в спирала Напред. Всъщност някъде. на мен много ми харесва тая метафора за тези пясъчни мандали, които правят будистите, които ги създават буквално пасечинка по пасечинка с едни метални пръчици, които търкат и правят. Те са много красиви, много, обикновено много монаси ги правят заедно. И те са изключително зрелищни, с много сложни форми. И за мен е било чудесна метафора за тая финалност на преживяването. Може да бъдеш на 100% в преживяването и накрая, когато те приключат с тая мандала, те ритуално я помитат. И някакси една част от мен от една страна много се страхува от това, че рано или късно тая мандала трябва да бъде пометена, а пък от друга страна изпитва така, възбуда от това, че в крайна сметка можеш да бъдеш и създателя, и разрушителя на този процес. Винаги много ми харесват думите, които подбираш. Езика е много важен и да подбереш правилната дума. Знаем, че и в самия дизайн, нали, когато правиш анализ, да използваш ключовите думи, си е арт, изкуство. Трудно ли е всъщност да... Или винаги си имала този дар слово? Ами, аз мисля, че това е пък другото ми голямо училище, и то е училище по любов. Гърлото, недефинираното гърло. Всъщност, любовта към думите я запали моя баща, който беше журналист и писател.
и той винаги подбираше интересни думи. И всъщност аз много малка съм израснала с богатството на речника, с литературата, с сложните руски романи, да речем, Достоевски. И някакси, това ми е любовта към това да видя колко много думи може да има за едно и също нещо. И как всъщност, като вземеш думата и я закачиш на преживяването, то също така сякаш се обогатява от самата дума, от описанието, което си дава за нея. Така че любовта към думите хем много рано са ми я посяли, хем от друга страна е такъв безкрайен процес. Много ми харесва да търся думи, да ги изследвам, да ги изпробвам. И мисля, че за недефинираното гърло е такава, мисля, много приятно преживяване. Да. Вчера повдигнахме, всъщност по време на интервюто ми с Весела Еленко, повдигнахме точно темата за думите и как сте седяли и сте умували много време, нали, как точно да преведете, примерно empowering или някакви такива по-специфични термини и колко труд буквално сте хвърлили в превода на литературата, защото преди вас всъщност никаква информация нямаше на български език. То и сега е трудно на някой, който не умее английски, нали, да навлезе в дебрите на, поне на безплатната информация в интернет, без английски, но благодарение на вас, всъщност, хората могат да се докоснат и на български език до Human Design. Но във връзка, ще ми спа да се върнем към мандалата, което ти каза за монасите. Това наистина е много такъв ценен пример. И преходността на нещата. И това пък на мен ми напомни за децата. Защото те това го правят, винаги построяват с някакви коли, с такъв кеф ги бутат след това. Нали, да бъдем, наистина може да учим от тях и от животните всъщност, какво е да си тук и сега. Коя Ани отвъд Human Design? Ти си много творческа личност. Помня, когато показа картините си, всъщност беше май една картина с кон някакъв, си спомням, и аз бях така, вау! След това съм виждала, че водиш такива рисуване върху коприна. Доколкото знам, пишеш също, то няма как, нали, с любовта към думите, която изпитваш. Само, какво пишеш? Ще кажи ни за тебе, за танцуваш също салса, от много години при това. Аз съм те И засичала до даже ден днешен. събития салсови. Ами, всъщност, това са ми любимите такива. Понякога се шегувам със себе си, че това е целият цирк, който аз нося със себе си. Всички тези различни сфери на изкуството, в които се пробвам, така да кажа. Рисуването ми е най-голямата страст от тях, защото някакси той е с мен от много-много малка. И пробвала съм най-различни техники. И реално в времето, в което не работя, не съм заета примерно с някаква дейност, която е, така се каже, ще кажа, полезна, то останало време обичам да го посвещавам на рисуването. За мен изкуството има много голямо значение. И едновременно с това там се чувствам много неопитна и много по-детски. Много, защото аз съм самоука в рисуването, никога не съм имала някакво формално обучение. И едва през последната година, ако трябва да съм честна, почнах да се опитвам да придобия някакви такива формални, да знам някои формални закони, някакви правила за това как се рисува. Но да, всъщност за мен рисуването е една много важна част от начина за себеизразяване. Иначе, когато става въпрос за писането, преди пишех повече поезия, но понеже някакси нямам този фокус, там е малко, когато дойде музата и каквото даде музата, така че всичко е много време на време, много спонтанно, някакси всяко едно си има собствена форма. И другото са някои разкази, които съм писала също така. А танците са ежедневния начин, по който да се чувствам малко като дервиш, защото салсата има много въртене. И това е нещо, което на телесно ниво ме кара да се чувствам всъщност като човек, който е роден в квадранта на формата, някакси да танцувам ми позволява да бъда свързана с тялото си и да мога да преживявам формата като нещо, което си има
своите си изразни средства, които нямат нищо общо с моите размишления по въпроса. Примерно понякога да видя как тялото ми само изпълнява някакво движение, което на нивото на ума си казва, това е толкова трудно, даже не мога да запомня каква е последователността в момента, а тялото си го прави без да се притеснява от това. Това е някакси много утвърждаващо, че няма нужда да размишлявам за всяка една стъпка, която правя. Гледам те, въобще като се появи с бял облечен стол, бял стол, нали, първата ми реакция беше, Лера, колко си красива. Но всъщност ти си много изчистен човек по принцип, като излъчване, като нали, начин дори на обличане, на стил и така нататък. И в същото време, като че ли цялата яркост в теб я всъщност изразяваш чрез изкуството. Това е, може би, което ми прави впечатление. Но да, чистотата на изкуството и на белия лист, всъщност, върху което можеш да се разхвърляш и да бъдеш луд, да се върши и да се оставиш. В личния си живот, каква си по-скоро ярката, художествена, нали, арт човек, или защото сме свикнали да приемаме арт хората като леко разхвърляни с, как кажа, някакви разчорени, това естествено са някакви рамки. И коя си ти в личния си живот? Или си така по-изчистена, по-строга, по... Всъщност бих казала от време на време, от всяко от двете. Някакси за мен си е много нормално да минавам от роля в роля и слава богу имам до себе си човек, който е окей с това, който може да приеме, че мога в един момент да бъда абсолютен клоун, който прави маймунджулъци, докато вършим някакви домашни неща. И следващия момент по един много сериозен начин да водим разговор, да речем за мотивацията на хората в различни моменти или за neuroscience. И някакси за мен е това, че мога да сменям ролите с даден човек или с дадени хора от обкръжението, ми накара да се чувствам сякаш това са истинските хора в живота ми, това са истинските отношения, защото ако трябва да внимавам как точно се поднасям, това не са най-добрите, както споменах в началото за мен е като 6-2 автентичността, т.е. да мога да бъда там, заедно с кашата в мене, с този хаос, който е свързан с изкуството и с безпорядъка, който и шареността, която идва там. И в следващия момент да мога да бъда и сериозна с един човек, това ми позволява да бъда, да се чувствам истинска, да се чувствам все едно, нямам нищо зад гърба си. Ти така разбрах, че си поела в... нова посока на учене и на развитие. Искаш ли да ни разкажеш за тази нова посока, още как се случи? Каза ми, че с нещо с връзки се занимава, с връзките. Аз се обучавам, все още съм в процес на обучение, в терапията на двойки. И всъщност това започна през призмата на партньорските анализи. Понеже имах един период, в който срещах доста двойки и си говорихме за дизайна на техните отношения. И говорейки за трудностите в техните отношения, дилемите, които имат, описвайки, следва, представяйки ги един на друг, защото много често хората, тези хора, които са в партньорство, особено от много години, имат някаква много твърда представа за това кой е другия. Обаче тая представа не е непременно вярна с реалността. И често пъти, именно заради представата има търкания, има напрежение в отношенията. Някакси говорейки за дизайна на единия пред неговия партньор, беше все едно имаше елемент на очудване. А, аз не знаех, че ти така го преживяваш, не знаех, че ти така го чувстваш, аз съм си го обяснявал по друг начин. Някакси седна се отваря един разговор. Обаче това в дългосрочен план, макар и да сваля временно напрежението, всъщност не решава дилемите. Тези хора, макар и за времето, което сме прекарали заедно по време на анализа, да са се почувствали успокоени, по-свързани, по-припознати. След това отиват от дома и продължават малко или много, което живота ги завлече със своята рутина, със своите баналности и с малките предизвикателства на ежедневието. Всичко това остава някакси на заден план, интелектуалното остава на заден план и почват отношенията да работят автоматично. И за мен тогава започнаха да излизат тези въпроси.
Добре, какво друго бих могла да направя, което би било по-подпомагащо за хората в отношенията? От крайна сметка, дали ще се чувстваме добре или зле в живота си, зависи от това с кой сме в отношения, с кой сме във връзка. Тоест, качеството на живота ни се определя от качеството на връзките, които имаме. И в този смисъл така се насочих да се обучавам в тази сфера. Но това е един дълъг процес. Сега все още се чувствам някой, който навлиза. Не толкова някой, който е достатъчно компетентен, достатъчно напълно наясно как може да бъде полезен. Това ми напомня и преди съм го чувала от тебе, че не се... Понеже някога някакси ти водеше всичко и... Но все пак аз винаги питам кой ще бъде водещ. Ами Ани, ма що ня пишете, че това е хубаво, че всъщност така гледаш сериозно над нещата и според мен е много важно, особено в Human Design, защото малко се взема като гледане на кафе, нали, малко по-несериозно и това позволява пък над хора да без задълбочени познания да объркват без да искат, може би, хора и да им подават некачествена информация. В тази връзка за теб, какво мислиш, важно ли е да учим от източника и въобще тия разделения, различните клонове на Human Design, как ще ги коментираш? Ти окей ли си с това? Или... Аз честно да си призная, така изпитвам... личното ми мнение е, че не го одобрявам, не ми харесва и за мен хората се объркват, като заличат много хиляди източници на неща, преди да са готови да отсеят кое, нали, естествено, че те вървят натам, на където им резонира, но особено и сега в момента сме в века на фалшивите новини, твърде много информация, трудно е да навигираме в целият океан от информация. Аз честно казвам, минах през някои етапи. Първоначално бях много против, защото всъщност, когато започнах да влизам в Human Design, основното ми взаимодействие беше с Ричард. А Ричард, като някой, който е роден на кръста на законите, има строги правила по отношение на това, коя информация следва да бъде разглеждана, коя не. Няма да забравя как на едно от обученията беше казал: единственото ми правило е да ползвате само и единствено Рейф Идзин, никакви други Идзини. Така че първоначално аз тръгнах с тая настройка, че е важно човек да се придържа към оригиналната информация, да не се разводнява с разни други такива периферни или разни разклонения, които са на Human Design или някакви други интерпретации. Обаче едновременно с това някакси с времето започнах да откривам, че това не е възможно. Защото особено след като Ра почина, всеки един преподавател, който излиза и започва да говори за системата, малко или много я пречупва и я изкривява през своя си дизайн. Това че е моя милост. В момента, в който започна да говоря за Human Design, той вече не е Human Design, който Рай е преподала, е моята версия на това, което аз съм научила и начин, по който се е пречупило през мене. И в този смисъл, да, някакси хубаво човек намери на вас, което резонира, и от друга страна, може би е ценно човек да направи своя собствен синтез. Например, за себе си аз много дълго време се въздържах от това да разглеждам други идзини. Обаче, когато започнах да чета различни преводи на идзин, в смисъл на оригиналния идзин, не на Рейф Идзин, това ми донесе огромно богатство в разбирането на Рейф Идзин и ми позволи да вникна по-дълбоко в това защо този портал има тези характеристики, защо тая линия се развива, в смисъл от първата до шестата линия имаме това развитие на някакво друго. Така че всъщност ми е противоречиво отношението. Има някои разклонения на Human Design, които ми се струват очевидно повърхностни и неподходящи, обаче пък може би за някои това е по-лесният начин да се свърже с системата. Не знам, още размишлявам. А,
Добре, всъщност ти каза още не се чувствам някакси готова, но все пак ако някой иска да задълбочи или да реши проблемите си във връзката, могат ли да се свързват хора с теб? Разбира се. Добре, тогава да кажем все пак сайта на Ани е anavaleva.com, но ако напишете Ани Валева, ще ви излезе в интернет. Ще ви излезнат много места, където тя води лекции. Тоест, могат хората да се консултират с теб. И в тази връзка, относно партньорските анализи, кое е нещото, което смяташ, че е най-ключовото или как стигнали до някакви мъдрости покрай тия партньорски анализи, които искаш да споделиш с нас и с зрителите? Всъщност за себе си, мисля, че това е другата безкрайно голямо училище, че в отношенията май няма прост, 10 простички правила, които да следваме и всичко да бъде окей. Може би най-важното нещо за мен е, че следно да се съгласим, че сме различни. Защото обикновено, когато хората създават една връзка и стигнат до този момент, който си мислят, че много добре познават вече партньора си, започват да го третират следно, той е понятен и разбираем. И някакси за мен е, може би, най-важното нещо, което аз лично си преповтарям във всяка една връзка, която имаме, е да преоткривам човека, с който общувам, с който взаимодействам, защото през времето, в което аз съм си фантазирала, че този човек е един и същ, той се е променил и аз може и да не съм разбрала. Така че, може би, това е за мен най-голямата мъдрост. Да мога да приема, че първо другия е различен, че той е различен човек, си има неговите намерения, стремежи, импулси и да имам уважението да им дам пространство и от друга страна да зачитам това, че този различен човек също се променя точно както се променям и аз. Да си апдейтвам версиите. Точно ще я те питам вълкът козината си мени, но нравът не. И ти може би отговори косвено или имаш друг коментар? Аз си мисля, че може би можем да погледнем нещата с едно на две плоскости. Че човек следва има една сърцевина, която е неизменна, която е много трайна и може би ние сме се чувствали тези характеристики като трайно наши, още като сме били много мънички. Например, аз съм проявявала тази този отказ да се съобразявам и да променям своите убеждения, да речем, както се вижда по дизайн с този канал на следването на личните убеждения, когато съм била много малко момиче. И това е една част от мене, която може би ще остане в мене, докато съм жива. Това обаче, което се е променило, е, и може би така си мисля, че това, което се променя, е периферията. Тоест, центъра не се променя, но периферията може да се промени, защото, примерно, човек научава нови неща, придобива нови умения. Със сигурност през годините съм станала много по-мека, отколкото, да речем, съм била 10 години по-рано. Когато, може би, съм била много по-рязка, когато съм заявявала своите убеждения по един много, много по-категоричен и понякога, може би, дори нетърпящ възражение, а камо ли диалог начин. А някак си това е едно периферно умение, което си мисля, че е ценно, че се е развило, а не толкова е изгубило. Не мисля, че то е намалило ценността. Така че си мисля, че хората запазват същината си, запазват това ядро, обаче периферията се променя. Ние сме природата, но и отхранването си, реално. Да, и двете заедно, да. И може би нещо и отвъд това, нали, синергията прави нещо повече. Добре, а кое е така важният съвет, който би дала на една на хора, които примерно имат проблеми във връзката си, да потърсят помощ отвън, да се опитат да я решат сами или какво би им препоръчала? Всичко е много индивидуално, разбира се, за всяка връзка. Да. Това ще бъде много голяма генерализация. Но може би ако мога да дам едно предложение, е да вижда другия се едно нов човек. Да се опитат да го видят като нов човек. Те много срещат за първи път. Днеска кухнята, която те дразни, задето си сложи отново чашата върху плота и тя оставила следа от кафе там. Да го видиш този човек не като оня дразнещия, с който живее вече 15 години, а да го видиш като някой, който е нов. Интересно. Сложи си и чашата тук. Как се случва това? Следно един непознат. Мисля си, че това, че забравяме да се виждаме като непознати,
малко или много ограбва, защото всъщност спираме да обръщаме внимание, спираме да се отзоваваме, когато другия иска компанията ни или иска да ни каже нещо. Тъй като миналата година беше така доста странна, как беше за тебе 2020? Какво се случи? Има ли... Или описават някакси няколко изречения и ти как беше в нея? За мен беше... Всъщност, понеже в края на годината си направих един въображаем разговор с нея, все едно ако тази година беше човек, какво бих и казала. И усещането ми беше за огромна благодарност за тая година. На първо място, защото ми позволи да остана много повече насаме със себе си, отколкото съм имала възможност през примерно последните 7 или 8 години. Аз се чувствах много заета и много въвлечена в толкова много дейности. И някак си оставайки насаме, все едно имах пространството да чуя себе си, да се почувствам обратно в центъра си, да изследвам мотивите, смислите си, т.е. кои са мои неща, на които съм придавала смисъл преди, дали още са смислени за мен, искам ли да ги пренеса в някакъв следващ етап. На ежедневно ниво, това, което се промени за мен, беше, че офиса ми стана виртуален, т.е. започна да се срещам с хората, като се срещам с тебе. И това ми даде някакво удобство. Удобството да мога да бъда в своята пещера и да мога да бъда в моето пространство, от което мога да бъда много по-заредена, за да бъда за да имам каквото дам съответно на човека, с който взаимодействам. И другото, което ми даде тая година, е, че оряза всичко излишно, повърхностно, всичко, което е било заместител. Следно накараме да остана без неща, които са били там, без още да е било нужно да бъдат там. Или са вършили някаква такава функцията на лепенка и аспирин, или пък на някакво по-силно болко успокояващо. И някакси да видя нещата такива, каквито са в действителност. Така че беше трудна, предизвикателна по някакъв начин, защото ме накара да преосмислям и да преразглеждам много неща. Обаче в края на крещата мисля, че беше много полезна. А какво би казала на хората там, които, на зрителите ни, всъщност, за които това беше голям шок? И те са били много оплашени. Какво би им казала на тях? Бих им казала да... Това е всъщност трудна задача, защото много хора са оплашени по различен начин от тая... Или поне от хората, с които разговарях през годината, останах впечатление, че са оплашени по различен начин. Някои имаха усещане за загуба на сигурност, а други усещане, че са загубили бъдещето. Защото... И това са много различни страхове. Може би за мен най-ценният съвет би бил да могат да се чувстват спокойни в собствената си кожа, като се върнат в тялото си. Като се свържат с това как моето тяло казва, че не ми е комфортно, как моето тяло казва, че ми е комфортно. Което всъщност правим и в Human Design. Да се свържем с тялото си. Да се доверим на това, че тялото е превозно средство, което може да ни води. Защото в момента в обстоятелствата на пълна непредсказуемост, човек не може да си прави планове, няма как да си подсигури, че нещо ще се случи по един или друг начин. Единственото, което му остава, е да се намести добре на задната седалка на превозното средство, на неговото тяло и да се довери на това, че той има достатъчно мъдрост, за да го насочва. Много ми харесва това, което казваш. За момента не се сещам някакъв конкретен друг въпрос, който искам да ти задам. Ти би ли казала някакви такива последни твои думи към нашите зрители? Имаш ли? Може би на първо място искам да ти благодаря за тази инициатива, защото тя е нещо, което е много необходимо и което ми се струва, че може да представи Human Design по един много по-дълбок и много по-личен начин. И това, че имаш енергията и готовността да отделиш това време, за да разговаряш с хората, които са в Human Design, мисля, че може да го направи много по-достъпен до хора, до които иначе може би нямаше да стигне. Така че това е първото, което ми се иска да кажа. И второто е свързано с това, че може би всеки, който би се заинтригувал в момента от Human Design, надявам се да не го приеме като, както ти каза, една гледанка или един любопитен такъв някакво любопитно проучване, а по-скоро да може да се отпусне в
това преживяване, което може да му даде Human Design, защото свързаността с себе си, защото промяната в отношенията, които може да донесе Human Design и усещането за за това, че си носен от живота, в най-хубавия смисъл на думата, е истински специално преживяване, което мисля, че всеки би било добре да може да има. Ех, чудесно завършване на нашата среща. Надявам се, макар и първа да не е последна. Много ще се радвам пак да ни гостуваш и да ни озариш с присъствието си. Благодаря ти много за тази покана. И аз ти благодаря, че участва, Ани. Чао! Чао, чао!